Добре дошли в канала Биопътеводител. Това е мястото, където биологията става лесна и интересна. В това кратко видео ще разберете малко повече информация за самия канал, както и за кого е предназначен той и каква е неговата основна цел. Каналът Биопътеводител е създаден от ученици за ученици. Вдъхновението ми за създаването на канала идва от собствените ми учебни предизвикателства като ученичка в 12-ти клас, която изучава предмета биология и здравно образование профилирано. Тази наука, въпреки че е изключително интересна, има и своите трудности. Решението ми да започна този канал проистича от желанието ми да направя ученето по биология достъпно за всеки един ученик. За кого е предназначен каналът? Каналът Биопътеводител е предназначен за учениците от гимназиален етап или по-конкретно за учениците от 8, 9, 10 и 11 клас, които изпитват трудности в ученето по биология и търсят ясни и лесни за разбиране обяснения, както и за всеки, който желае да обогати своите биологични знания. Цели на канала. Основната цел на канала е да предостави както информативни, така и лесни за разбиране видеоуроци по предмета биология и здравно образование. Сложните биологични концепции ще бъдат обяснени на разбираем език с помощта на мисловни карти, които ще включват схеми, диаграми и други визуални помощни средства напълно безплатно. Нашата мисия е да помогнем на всеки ученик, който търси знание в областта на биологията, без значение от финансовите възможности. Използваните от нас ресурси и допълнителни материали, които обикновено са с ограничен достъп, правят ученето по предмета по-достъпно и вдъхновяващо за всеки зрител. Ако искате успешно да преодолеете учебните предизвикателства или пък да обогатите биологичните си знания, абонирайте се за канала Биопътеводител.